Не, не, не се опитвай да правиш такива подни неща, господин Outlaw. Оу, шит! What? Какво се случи така, ще моля? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с това невероятно BMW M4, което изглежда прекрасно в тази бяла боя. Но днес ще разгледам всички визуални и перформанс апгрейди по това нещо. Ще създадем един наистина невероятен билд, чиято тематика ще е нещо като Stance-Performance билд, ако това има някакъв смисъл. Да, ще използваме отново нашия добър стар глич, за да създадем нещо невероятно. И както традицията повелява, нека започнем от бодикитовете. И тук имаме този бодикит на Duke Dynamics, който не изглежда зле, но тази предница е ужасна. Оу, шит. Не знаю защо променя предницата на това BMW, тъй като то е красиво от фабриката. Окей, поне предницата ме радва. И тук слагаме това отвратително нещо, което не подхожда на колата, изглежда гадно и не на място. Но това е един от двата бодикита, които имаме. Това е втория бодикит, който имаме. Liberty Lock бодикита. Знаете колко много обичам Liberty Lock и това е бодикита, който ще сложа на колата си. Но преди това искам да разгледам всички индивидуални подобрения под тази кола, като например капаците. Тук имаме един избор на Duke Dynamics, който аз притежавам и честно казано това нещо не изглежда никак зле. Но тези дупки сякаш са малко странни, но нека се пак ги сложим и между другото забелязате ли? Тук пише 5G на това нещо като телефон, което е тази холограма от ляло. Пише 5G, дейм! Вече си имаме капак и нека разгледаме всички останали опции за подобрения под тази кола. Та, нещо, което между другото ме разочарова е, че някак да променим самите бъбреци на тази кола. Искам да ги блекаутна, да ги направя черни и за съжаление това не е възможно, дори и през самите фарове, което е тъжно. Но имаме опции за канарди, остри работи, които режат хора както си всичко, което се изправи на пътя им и всъщност се чудя дали да сложат тези канарди. Нека ги сложим, нека видим как ще изглежда колата с тях. Оу, шит, изглежда много грозно, нека ги махнем. Леле, майко ми, учите ми. Това нещо изглеждаше адски грозно с тези канарди, но имаме и различни сплитери, които сега ще разгледаме. И това са те. Честно казано, от всичките сплитери, този и ето този сплитър са най-яки. Всъщност този наистина ми харесва, лоу сплитъра. Нека го сложим и да видим, о да. Това е сплитъра, който ще оставя на колата си, но ако забелязате, нямаме много опции за подобрения. Това е защото колата е сравнително нова, сравнително нов модел и нямаме чак толкова много чаркове. Но тук имаме огледала, които няма да сложа в никакъв случай. Нямаме нито предни, нито задни каланици, нямаме прагове и за щастие имаме доста опции по самата задница, като например трънклит, спойлер, дифузиор и ауспуси. Нека започнем от най-долу, а именно с дифузиора. И този фабричен дифузиор не изглежда никак зле, но имаме и тези стандартни Need for Speed неща, които са масивни. Да, това са огромни дифузиори. И често казвам, се чудя дали да сложа такъв дифузиор на тази кола. Ще разгледам първо как изглежда с Liberty Lock бодикита и ако има нужда, ще го сложим. И нека продължим с ауспусите. Та, имаме тринчови на крайници, които честно казвам не изглеждат много зле на тази кола. На другата N3 тези ауспуси не изглеждаха на място, но тук се стекаш малко по-на място и имаме някакво разновидности. Едните са наклонени, другите са прави. Имаме карбонови ауспуси, които също не изглеждат зле, но сякаш... Моля, нямаме двойни прави тръби! Какво сте направили тук, защо нямаме двойни прави тръби? Разочарован съм! Добре. Това значи, че ще трябва да оставим с фабричния ауспух, който ще звучи трагично. Или не точно в тази игра, но по принцип. Та, нека видим какви трънклидове имаме всъщност. Окей, имаме това нещо, което е леко би спъкнало и маха белите неща от нашите стопове, което не мисля, че е много легално. Но имаме това нещо и да видим какви спойлери имаме всъщност. Оу. Това нещо не изглежда зле, тази част на Liberty Lock.
И имаме още една част на Duke Dynamics. Този карбонов лип спойлер, който всъщност не е лош. Имаме и гигантските Eiffelови кули, бейки, маси и какво ли още не, които са двойно по-големи от колата. Но към момента сякаш искам да остана съсед в този Duke Dynamics карбонов лип. О да. Това променя доста самата задница на колата. И знаете ли какво? Да, това е моят финален избор. А сега, нека изплескаме с този бодикет. Моля, какво? Имам restriction? О, не! Не мога да си оставя карбоновото нещо тук отзад, защото пречи. Мамка му! Добре, нека го махнем. Всъщност, не мога да го махна. Need for speed! Какво сте направили? Не мога да махна карбоновото нещо, което значи, че трябва да направим ето така. И отново да сложим дифузиора и капака и всъщност, знаете ли какво? Нека не пребързнем с капака, тъй като виждате тази изпъкналост на самия капак. Я има тук, а тук тя няма, в смисъл тук е хладна отново. И това честно казвам не ми харесва и нека видим как излича колата с бодикита. 7600 долара, бум, вече си имаме бодикит. И да видим как изглежда това нещо с... Не, просто няма да го сложим. Не, изглежда по-зле. И, оу, шит, погледнете тази предница, в смисъл това BMW изглежда толкова зло отпред с тази броня. Оу, шит, изглежда нещо, което е готово да те нападне всеки момент и е толкова ръбесто всъщност в сравнение с фабричната броня и моля! What? Понете тези ауспуси! В смисъл, преди малко казах, че нямаме добри избори за ауспуси. Holy shit! Това са 4 тринчови на крайника. Леле майко, това са огромни ауспуси, които изглеждат на място. И да видим дали може да променим самите спойлери. О, да, можем. Защо подявалите преди малко да ми даде да сложа самия спойлер, а сега ме даваш? Странна игра с Need for Speed, но сега е време да изберем едни хубави джанти на тази кола. Също така да направим нашия добър стар Stance Glitch и да изберем дизайн. Окей, дами и господа, направих някои съществени промени по самата кола и както виждате имаме този нов прекрасен дизайн. И честно казано не съжалявам, че избрах и този капак. Та, върнах се на самите капаци и избрах и този капак на Duke Dynamics, който изглежда добре. Особено с този дизайн. Но, други неща, които промених са стенс на самата кола. Да, използвах глича, снижих колата колкото може. Всъщност не съм убеден, че е снижена на максимум. Мисля, че може да се снижи една идея повече, но и това е добре. Та, други неща, които промених всъщност са самите колела. Добавих е тези восени, които ще ви покажа след малко. Добавих е тези 6 бутални спирачки отпред и отзад на Endless и стрещнати Toyo гуми. Джантите, които избрах са тези Vorsteiner VSR165. Винаги този тип джанти изглеждат прекрасно на BMW. Не знам какво има, но това са джантите, които трябва да са на тази кола. И друго нещо, което всъщност искам да променя в момента е тинта. О, шит, това е... Това вече е нещо много, много красиво и особено с този дизайн. Тази задница, леле, майко. Също така промених и самия номер и смятам, че тази кола изглежда прекрасно. Да, вече смятам, че сме готови с всички визуални подобрения. Или всъщност, нека добавим едни дискове, спирачни дискове. Да, в момента имаме този Forged диск и може да добавим карбонови дискове. Искаме ли да направим това? Искаме ли да добавим карбонови дискове? Нека добавим карбонови дискове. Ето тези продупчените 400 мм дискове. Бум! Вече имаме дискове отпред и отзад. Тази кола изглежда прекрасно. Просто нямам думи да опиша колко ме радва това нещо. Всъщност, честно казано, ако трябваш да избера между тези двете коли, не знам коя бих избрал. Но сега, нека се захванем с всички перформанс подобрения и имаме 425 конски сили от тази кола с нейния фабричен 6 цилиндров двигател с две турбини. И нека видим докъде може да стигнем. И между другото имаме сравнително ниска максимална скорост. Както ви казах предния път с този Mustang, там имахме 310 км в час, дори при по-малко коне.
всъщност 435 коня. Да, горе-долу същите коне. Но виждате, че разликата в максималната скорост е близо 60 км в час, което е нормално. Между другото, това го оставяме за накрая. Force induction, както винаги. И тази кола е доста по-бавна. Което, да, това са реалистични статистики, не като Мустанга. Но, нека апгрейднем всичко на макс. Би трябвало да ми стигнат парите. Вече сме на 662 конски сили. Бум, ще сложим Ауспух. Ще апгрейднем трансмисията. Дойде време да изберем гуми и ще избера тези лилавите дрифтави гуми. Тъй като това са може би най-добрите гуми за подобен тип кола. Ще сложим хидравлична ръчна спирачка и sway барове. Имаме 27 000 долара. Мисля, че са точно за една турбина. Би трябвало да ни стигна точно за една турбина. Турбините бяха около 26 000. Но нека видим какво ще стане, ако направим ето така. 852 конски сили и 2,19 секунди, 0 до 100. Окей, това не е зле. И напред вече имаме бум. 1054 конски сили, 2,16 секунди. Добре, не знае за... Не знае какво има тук, но има нещо гнило. В смисъл тази кола не е чак толкова бърза. Мисля, че е най-де по-бърза от Мустанга, но кое турбо да сложим всъщност? Знаете ли какво? Ще дам дито на това BMW. Говоря за турбината, между другото. Та, 1054 конски сили, 0 до 100 с 2,13 секунди. Четвърт милята за 9,06 секунди. Което е окей. 9 секунди, четвърт миля е сравнително бързо. Не сравнително, ами е много бързо. Това е нашата кола. Остана само да я настроим. Нека да я настроим. Ще вдигна steering response, ще вдигна steering range, ще оставя braking drift assist, stability assist, launch control ще го оставя изключен. Диференциал ще го сложим най-де по-към заключен, примерно. Ето така. Downforce. Ще добавим малко downforce, както винаги. Brake strength ще го намалим, примерно. Ето толкова. Bias ще е най-де по-напред. Тракшена, не може да го пипаме, това си от гумите, сложихме тези хубави дрифт гуми, хендбрейк, стрента, добре, това го слагаме на ниско приморно. Е така, интересно ми е всъщност, не съм пробвал никога да слагам ръчните спирачки на най-низкия сетинг и ще видим как ще се представи това, ще сложим пружините и свай баровете по-твърди, ще направим самото качване по-твърдо и нитрото ще го сложим най-дея по-към duration приморно, ето така, или нека направим всъщност след така, бум. Да, нашата кола е готова, настроена и сега е време да излезем навън, да чуем как звучи и да я покараме. Окей, дами и господа, вече се намерим пред гаража и нека стигнем до нашия тунел на невероятните звуци. Зачуем как звучи това нещо и първото нещо, което забелязвам е, че тази кола се усеща доста по-лека от другото N3, което е нормално, има по-лек двигател, съответно по-лека предница, съответно е най-дея по-пъргава, но... Не толкова бърза. Другото BMW за сега няма равна кола по бързината. Единствено Golf-а се доближаваше леко до него, но това беше изключение. Но тази кола не се усеща чак толкова бърза. Не знае какво има по-специално в това нещо, обаче се усеща доста по-пъргава. Ще видим се ответно как се представя по-нататък, но сега нека я чуем как звучи. Честно казано, това BMW не звучи никак зле, но между другото, вижте, километражи и абортомирани са заседнали на едно място. Определено повече ме радва звука на старите 6-цилиндрови двигатели, но нека все пак не забравям, че това има две турбини на 6-цилиндров двигател и става една какафония. Но сега, нека да видим как се представя това нещо всъщност. Не е никак бавна кола, но не се усеща чак толкова бърза. Колкото другото BMW, което направихме. И определено е кола, която се парзада доста повече. Не съм сигурен, че тази настройка е точно за тази кола, тъй като
Направихме горе-долу почти същия туринг като на Мустанга, който е доста по-тежък и доста по-стабилен. Сега, първото нещо, което искам да изпробвам над тази кола е драг състезанието. Да видим какво... Моля, карта? Хело. Добре, имаме карта. Да видим как се представя тази кола на драг състезанието. После ще я покараме на някои различни места. Има едно нещо, което искам да изпробвам с това BMW. Окей, вече се намерим пред драг състезанието и нека видим как се представя това BMW на него. Окей, дами и господа, в момента се намирам ето тук пред спид тънъл състезанието и сериозно ли ме пусна срещу 993-ка и то нормална кариера? Дори не е турбо, мисъл, това не ще бъде издухано. Как изобщо е на това драг състезание? Нямам никаква идея, но... Нека се опитаме да лачнем колата някъде около 6000 оборотни. Мисля, че там би трябвало да съберем най-много мощност. Моля, как фейл? Смисъл, аз го лачнах точно на 5000 оборота. Добре, първото нещо, което забелязвам е, че самите скорости са изключително къси. Вече сме на 8 в тунела. Това са доста къси скорости, което е добре всъщност. Това значи, че ще съберем доста скорост от самото начало и колата не е чак толкова стабилна. Това не ми харесва, честно казано. Нека да финишираме с висока скорост 28,5 секунди някъде. Цяло и 6 даже. Добре, това не е никак бърза кола, но имам оправдание, не направих перфектен ланч. Окей, дами и господа, време е за втори опит. Нека видим как ще се представим този път. Този път се стезаваме срещу нещо различно. AMG GTS. Nice. Тези коли имат горе-долу е най-същата мощност, или поне мощност към тегло, но сега нека се опитаме да ланчнем тази кола както трябва. Бум! Перфектен ланч и въртим гумите до края на втора предавка, окей. Вече сме на 6-та. Влизаме на 7-ма в тунела, добре, това е странно. Това го няма в нито една друга кола, между другото. Това са наистина странни предавки, доста къси. Окей. Ударихме прекъсвач за секунда. На 8. 28,8 секунди, не. Това не е бърза кола. Каквото и да ми казвате, това не е бърза кола. Но пак е сравнително пъргава. Окей, дами и господа, в момента се намирам ето тук пред максимум атак и съм задал крайна цел. Ето тази точка, Camouflage Water Tower, за да видим горе-долу как ще справи тази кола на тези пътища. Нека видим как се представя на този каньонски път. 3, 2, 1. Да радем да фул емпадата с над тази кола и със сигурност не е чак толкова стабилна, колкото Мустанга. Това нещо обича да дрифти и има някакъв фъндър стир, т.е. недозавиване от време на време, което е малко странно. Предвид, че е BMW и то би трябвало да е точно обратното, да имаме твърде много презавиване, а не недозавиване. Като цяло не от по-стабилните коли, но... може да балансираме всичко, когато влезе в дрифт. Може да я контролираме, нещо, което не може да правим с всички коли. Намерим от тези тук напряко. Точно покрай стената, оп, лаутап и това не беше точно лаутап, плесках всичко. Ето такива неща не забавят. Не съм научил все още самия път перфектно, но предполагам, че това евентуално ще стане, но мога да дам обективна оценка как се управлява самата кола. Както казах, е сравнително лека, бързо може да се променя посоката, ето ни тук до нашата крайна цел, бум. Почти изпълних с този чалендж. Трябва да ме гони полиция още 5 минути да направя глоба от $2000 и след това да избягам. Така че, адиос мучачос, полицайос. Когато дадем да фулем падата с на това BMW, то бяга. Спринт състезание, а? Нека видим как ще се справи това BMW на това спринт състезание. Go big or go busted. Нека видим кой ще бъснат. Със сигурност няма да съм аз. Интересно ме кейс представя тази кола на по-отворен състезание, като например е този спринт рейс, Но между другото нещо, което забелязах е, че когато подадем нитро, колата се балансира. Добре, това е Outlaw. Здравей, мистер Outlaw, с твоят невероятен Nissan 240. Това определено е добра... Майко ми, какво?
Какъв беше този стълб, смисъл това беше титания в стълб или какво подявате? И се отскочих като топче пинг-понг, моля. Какво се случи тук, що? Даже от не гумените топчета. Оу, шит. Вау. Това беше доста здрав стълб и оп. The police is here. Моля! Добре, това BMW просто обича да лови стълбове. Оп, не, не, не се опитвай да правиш такива подни неща, господин Outlaw. Оу, шит! What? Какво се случи такова, що моля? Това беше като някоя сцена от... Това беше като някоя кунг-фу схватка. Леле, майко мила, какво се случи такова, що нямам си на идея. Но господин Outlaw го завъртяхме така доста стабилно. Оп. Добре, тази кола е добра в тези по-дрифтерски завои, тези малко по-остри завои, например с този. Тук е перфектна тази кола всъщност. Но не ми хареса при малко по-отворените завои как веднага иска да дрифти, веднага иска да се снапне. Няма като този продължителния дрифт, който имаме при другата M3-ка и примерно при Мустанга. Оп, това не трябва да става точно така. Но имаме супер много полиция. Леле майка, какво става тук? Holy shit! Трябва да се избяга. Бързо трябва да се избяга. Това... това не беше много добре. Това не беше много добре и ми няма картата, което е малко плашещо, защото не мога да видя на къде точно трябва да ходя. Добре, преди все още съм на първо място, господинът Outlaw е доста назад. Ще има да го почакаме докато финишира. Явно той назад си има проблеми с полицията. Но тук всичко е окей, това BMW не е чак толкова лошо. Започва да ми харесва, колкото повече време прекарам с него, то започне да ми харесва. И просто му свикам на самото управление. Дори не е никак лоша кола. Но, първо място, easy peasy, $7,000. О, 1000 бонус. 8000 долара, перфектно. Perfection. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал. Надявам се това BMW M4 да ви е харесало. И ако е така, не забравяйте да преплескате лайк бутона, да се абонирате за моят YouTube канал. Знаете колко много ми помагат именно тези две неща. И с вас ще се видим следващия път. Чао! We'll be right back.